Текар-терапията представлява високочестотен ток, който работи на принципа на електромагнитното поле, като по време на процедурата пациента усеща леко затопляне в областта, в която се работи локално. Целта му е да премахне възпалителния процес и да подпомогне тъканите да се възстановят от травма. Текар-терапията е подходяща за пациенти с болки в кръста, във врата, като цяло по гръбначния стълб и мускулатурата. Подходяща е при хора, прекарали инсулт, подходяща е при хора, които са имали травма като удар или след фрактура. След оперативни състояния, когато белегът не е зараснал, подпомага неговото омекване и възстановяване на тъканите. В нашия медицински център работим с най-нова апаратура. Продължителността на една терапия е между 20 и 30 минути, като са необходими от 6 до 10 терапии, за да се почувства пълно възстановяване и облекчаване на болката. Веднага след процедурата може да се почувства облекчение, намаляване на мускулния спазъм и облекчение на болката, като може да се съчетава с други терапии, може да бъде съчетана с масаж, може да бъде съчетана с лазер терапия, с озонотерапия, като го предлагаме и във вариант на пакетна програма, пакетно лечение, което обхваща всички процедури, които най-добре биха повлияли, като това се преценя от лекарите, които след преминат преглед ни казват как да разработим най-добрия вариант за лечение на пациентите.